Знаете ли кой и кога е изобретил асансьора? А знаете ли коя е първата покупка и за какво се е използвала от вендинг автоматите? Механизмът от Антикитера. Едно древно устройство. За какво се е използвало обаче, ще можем да разберем в клипа, ако го изгледате до край. И още един интересен момент. Ще има изненада за тези, които успеят да стигнат до края. 11-ти факт, нещо стряскащо, но добре е да знаем, че го е имало и преди. За да подкрепите канала, абонирайте се, чукнете камбанката, за да ви известява, коментирайте и споделяйте. Така ще помогнете и на мен и канала да се развие. Благодаря! Нека да разчупим пространството и времето и да се върнем назад в миналото. Химикалът. Универсалното пособие за писане е използвано за първи път преди новата ера в Египет. Разбираемо, то твърде малко приличало на своя съвременен наследник. Древните химикали всъщност били животински кости, метални пръчки и дори остри скални късове. С времето пишещите устройства били усъвършенствани като технология и, разбира се, като материали. Пръчицата била заменена с тръстиково перо и мастило, с помощта на което пишели върху папируса. Изписването на иероглифи на практика било истинско изкуство, за което били нужни дълги години на обучение. И именно за това писарите били много ценени и много уважавани. Климатикът. Ако смятате, че ние сме изобретили климатика, няма да сте съвсем прави. Да, наше дело е това, което представляват съвременните климатици, но уред със същата цел се използвал още в Древна Персия. Съоръжението е известно като бадгир и чрез него се е проветрявал, увлажнявал и охлаждал въздуха в помещенията. Така че не се чудете как са се охлаждали в пустинята някога. Просто са имали древни климатици. Батерията. За предтеча на съвременната батерия се счита багдадската батерия, която наричали още партянска. Тя представлявала глинен съд, в който била поставена капсула от меден цилиндър. В центъра на този цилиндър била окачена желязна пръчка, която обаче не докосвала стените му. Медният цилиндър и железният прът били закрепени неподвижно с помощта на асфалтова тапа. Древните батерии били открити по време на разкопки през 1936 година в близост до Багдад, а вероятната им възраст е около 2000 години. Откривател на древната батерия е германският археолог Вилхелм Кьоник, а ученият Уилярд Грей прави копия на батерията и, забележете, установява, че тя наистина работи. Асансьорът. Първообразът на съвременният асансьор откриваме в записите на римският архитект Витрувий, който в своите писания отбелязва, че Архимед е построил първото подобно съоръжение през 236 година преди Христа. Праасансьорите били изработвани от конопено въже и задвижвани от животинска или човешка тяга. Вероятно, древните асансьори са били движени от някой от родствениците на Херкулес. Сеизмографът. През 132 година от новата ера в Китай ученият изобретател Чжан Хен представил публично своето изобретение, което се счита за първообраз на днешния сеизмограф. Според сведенията, достигнали до нас, той бил способен да предсказва земетресения с точността на съвременните сеизмологични устройства. В исторически записи е съхранено точното описание на неговия външен вид и начинът, по който той функционирал, но неговата вътрешна конструкция и досега си остава загадка. Нееднократно учени са се опитвали да създават модели на такъв сеизмограф, изпробвайки различни теории за принципите на неговата работа. Най-разпространените от тях гласят, че махалов медна кълба се задвижва от подземните трусове, даже ако техният епицентър се намира на стотици километри. Тези теории обаче за сега си остават само предположения и никоя от тях не е потвърдена категорично. Самолетът. През 1898 година, по време на разкопките на една от гробниците в пустинята Сахара, е открит необикновен артефакт – малка фигурка на птица, датираща от 3-2 век преди новата ера. Сахарската птица, както става известен този любопитен артефакт по-късно, е направена от сикоморово дърво,
а формата й удивително прилича на аеродинамичните контури на съвременните самолети. Наред с това, върху самата фигурка има изписан иероглиф, който в превод означава «дар на Амон», а в трите папируса, открити в близост до нея, се споменава фразата «Искам да летя». В подкрепа на идеята за древните самолети са и златните артефакти Кимбая, открити на територията на Колумбия около 1000-та година от новата ера. Според привържениците на теорията за древните астронавти, тези така наречени Кимбая самолети се предполага, че изобразяват древни събратя на съвременните самолети, с които летим и днес. Щом знаем за самолетите, сега разбираме, че линиите в Наска, рисунките там и други големи мегалитни съоръжения са могли да бъдат гледани от високо. Нека да разберем след това какво друго е могло да причини един самолет. Ключалката. Следващият път, в който заключите вратата на дома си спомнете, че именно египтяните са изобретили тази система за сигурност на вашето имущество. Първите ключалки датират от 4000-та година преди Христа. В археологически разкопки сте открити различни видове заключващи устройства и различни механизми с тази цел. Сред тях по-известни са скритите заключващи механизми, ротационните ключалки и плъзгащите се щифтови ключалки, които леко модифицирани се използват и днес в щифтовите брави. Трионът. Първообразът на механичния трион е открит край древния град Хиераполис, част от някогашната област Фригия, като барелев на капака на саркофаг на Маркус Аурелиус Амианус, който според предположенията на археолозите вероятно е бил местен строител и мелничар. Барелефът е датиран приблизително към втората половина на 3 век преди новата ера, в рамките на Римската империя, част от която е била областта Фригия. Барелефът представя подробна схема на механичен трион за рязане на каменни блокове, задвижван от водна струя. Вероятно, сътворението на величествените древни постройки вече има своето логично обяснение. Вендинг машината. Можете ли да си представите света ни днес без вендинг машини? Този синоним на бързина и удобство всъщност не е съвременно изобретение, а поредното древно откритие, за което малцина знаят. Древната вендинг машина обаче, за разлика от съвременните, които в повечето случаи предлагат нездравословни изкушения, е била предназначена да снабдява миряните с светена вода. В машината се пускала монета, която задействала механичен лост. Лостът пък от своя страна задействал механизъм, който наливал на клиента светена вода. Астрономическият компютър. Всеизвестният древногръцки механизъм от Антикитера се оказва своеобразен астрономически компютър. Международен екип от учени е успял да разчете текст, гравиран върху останките на механизма от Антикитера. Археологическа находка на 2000 години, намерена от водолази на дъното край едноименият гръцки остров през далечната 1901 година. Древното устройство всъщност е астрономически инструмент, предназначен да проследява движението на небесните тела в Слънчевата система и тяхното присъствие в зодиакалните съзвездия. В оцелелите 82 фрагмента учените успяват да разчетат 500 думи, съдържащи общо около 3500 букви, които на практика са подробни инструкции за използването на инструмента. Според тези инструкции механизмът е изчислявал позициите на Слънцето, Луната и планетите, фазите на Луната и дори предстоящите слънчеви и лунни затъмнения. 11-то изобретение носи много смърт. Това е атомната бомба. Оказва се, че в древността тя е съществувала. Един от градовете, който е потърпевщ, това е Мохенджо-Даро. Бил е ударен, или се предполага, че е бил ударен някъде около 2000 години преди новата ера. Каква е била силата на този удар, ние не можем да преценим на днешно време, но разбираме, че тухлите в сградите, керамиката, която са използвали за храна, всичко носи почерка на ядрен взрив. Сведения за друго бомбардирано с атомно оръжие място
Това е Тартария. На територията на Тартария са изсипани много бомби според местни краевъди. Това показва, че човечеството е разполагало с атомни бомби доста отдавна. И тук следва въпрос, защо когато ние използваме ядрените бомби над Хирошима и Газаки, се появяват и зачестяват много наблюдения на НЛО. Дали има връзка между ядрените бомби, ядрените войни и извънземните, ще разберем в историята накрая.